Но като се случват от тези неща в живота ни, идва съмнението в живота ни. Понеже някои хора няма го това уверение, че като премине от този свят, той ще бъде спасен. Нека да имаме това уверение, че ние сме спасени. Ние сме скупени с Неговата кръв. И затова точно, затова ни трябва да се смущаваме, да се притесняваме. Ние дори да умрем, пак ще живеем. Пък то става обратно. Като че ли увярваш, като имаме някакви болести или нужди, проблеми, ме повече притеснява само освенско дори хала пила кела, явне камерава. По-спокойно казва думата, отколкото ние не можем да го преживеем, дори че ще преминем. Ние дори трябва да се радваме, че